Отварям по един мистериозен подарък всеки ден до Коледа, ден 8. Нека видим какво имам днес. Добре, доста различно нещо е. Различно е пликчето, изглежда по различен начин. Вътре е меко сякаш, което не ми дава никаква идея какво може да бъде. Така че... нека го отворим, за да видим. Аха, добре. Имам идея. Само че първо ще я потвърдя и после ще кажа какво се случва. Така. Да. Ами, имам ето това герданче, колие, не знам точно как се нарича, което един път като се събличах, просто го скъсах на две и чакаше някой да го занесе за ремонт и си стоеше в шкафа и някой джижа надял кола да ми го откраднало. Взел го, ремонтирал го и ми го е върнал, така че супер много се радвам, ще мога почна пак да си го нося, защото близо от един месец чакаше някой да го занесе, така че супер, много се радвам. Последете ме за да видите какво ще имам в следващите дни и дали ще има някакви по-различни и интересни неща, които до момента не са се падали.